Здравейте, ентусиасти! Всички искаме колите ни да служат вярно и да не харчим хиляди левове за ремонти. Но истината е, че много от нас всеки ден, без да искат, правят неща, които бавно, но сигурно убиват автомобила. Днес ще ви покажа 5 от най-честите грешки и как да ги спрете. Да започваме! Да скочиш на гъста веднага, щом запалиш. Проблемът. Сутрин е, бързате за работа. Палите колата и веднага потегляте с пълна газ. Какво се случва? Когато колата е стояла, цялото масло е в картера. Нужни са поне 30 до 60 секунди, докато маслената помпа го качи и смаже всички движещи се части, особено турбото. Като дадете газ на студено, все едно карате на сухо. Триенето метал в метал е огромно. Какво е решението? То е просто. Запалете колата, служете си колана, настройте си музиката, изчакайте 30 секунди и чак тогава потеглете. Карайте нежно първите 5 до 10 минути, докато стрелката на температурата не мръдне. Да караш постоянно с ръка върху скоростният лост. Удобно е, нали? Но е вредно. Вътре скоростната кутия има малки вилки, които местят предавките. Когато си държите ръката на лоста, дори и леко, вие упражнявате постоянен натиск върху тези вилки и синхронизатори. Това води до преждевременното им износване. Какво е решението? Дръжте ръцете на волана. Скоростният лост се пипа само когато сменяте предавка. Да караш с почти празен резервоар. Проблемът. Много от нас карат, докато лампата за горивото не светне. Изсипват за 20 лева. Това е голяма грешка, особено при по-стари коли. Какво се случва? Първо, горивната помпа се намира в резервоара и се охлажда от самото гориво. Когато карате с малко гориво, тя прегрява и животът ти намалява. Второ, на дъното на резервоара през годините се събират утайки и боклуци. Когато горивото е малко, помпата започва да смуче точно от тях, което запушва филтри и инжектори. Какво е решението? Старайте се да не падате под 1/4 от резервоара. Зареждайте догоре, когато можете. Така намалявате конденза в резервоара, особено при дизелите. Да игнорираш малки звуци. Какъв е проблемът? Чува се леко потропване при дупка или свирене при спиране. Но си казваш, дреболия, ще го видя по-нататък, или пък просто усилваш музиката. Какво се случва обаче? Колите говорят с нас. Това леко троп може да е разбит на крайник за няколко десетки левове. Ако го игнорирате, той разбива носача, който струва стотици левове. А носачът разбива и гумата, която е един допълнителен разход. Едно леко свирене на спирачката се износи на клътки. Ако го изпуснете, тя ще надере диск. И така ремонтът от 80 става 800 лева. Какво е решението? Чуеш ли нещо ново и нетипично? Провери го. Не чакай дреболията да се превърне в голям проблем. Да паркираш с напънати гуми. Какъв е проблемът? Паркираш и оставаш волана на вид до край. Или как предната гума е подпряна и смачкана на бордюра. Какво се случва? Когато поставяте волана на вид до край, хидравличната ви помпа е под постоянно напрежение. Когато подпирате гумата в бордюра, вие натоварвате цялото окачване. Кормилните накрайници и изкривявате геометрията на колата. Какво е решението? Преди да загасите колата, изправете волана. И винаги спирайте на 2-3 пръста преди бордюра, не в него. И това е. 5 лесни промени в навиците ви, които ще ви спестят хиляди левове и ще удължат живота на верния ви автомобил.